Кръсто. Като виждате, играем Trollface. И като виждате, съм стигнал до 32. Само че аз искам да ви покажа всички нива. И си пърди в главата. Много е смешно. И тук имаме 4 гости. Един човек е другаде. Един е, както знаете, Ники. Другия е Румен. И имаме нов гост. Сашо. Ангел. И сега това как трябва да го убеди. Както виждате, ние си играем много хубава игра. Много смешно. И може да продължим поредица. О, това е много смешно. Много е това. Сега хакерицата, тихо. Тихо, никой сега няма да изкаща. Виждате. Беше готино. И това го знам. Аз не го. И ето го и следващата. Пристига Лъчо. Как сте хора? И сега, когато тук, трябва да отворим почта. Yes. Гледайте това. И първо. Виждате, сега малко аз така се едно чичи. Хора, пишете в коментарите отдолу, ако искате да продължим поредица на тази игра. Да, аз мисля. Не, хора. Хора, сега гледайте това. Много смешно. Чакайте. 1, 2, 3. Гачина е наистина. Трол. И ще замества Румен, който е Коци. И сега ще видите. Ето го. Trollface. И сега тук. Иначе хора, аз го направих така, защото много ми харесва. Иначе, сега ще как ви го пръста! Хора! Вижте. Само стана малка грешка. Искаше да стреля нещо. Хора, имаше прекъсване. Извинете за малкото прекъсване. Ето, сега отваряме вратата, кръка. Тук трябва да е супер бар. Аз съм Коци, това баси готината игра, той намръщен като някакъв циланин, брат. Коца, сега ще направи да видиш, пиши Trollface Video Memes в Google Play. Ако искате да го свалите... Аз съм хиля като някаква от качалка, брат. Ако искате да го куде го, брат. Сега ще видите нещо. Гюли! Гръм на къщата. Топара! И сега ще видите най-голямата смешка. Ако искате си изтеглете... Тук малко така проблеми. Тук хора трябва да се вдигне ръката му. Баси до Това 1000 часа го прави. Малко грешка стана. Чисто число. Мангали.
хора, ако искате да се изтигнете, пак казвам, напишете в... Често го повтаря, бе. Аз това вече го казах. Добре, то също само повтаря. О, да, сте. И сега виждате какво се провали хубавата песен. Добре, тихо, искам да хората да покажа. Още един човек да провали. Искам хората да го слушат. Хамбургера, както виждате, напада. Ей, това трябва да направим грозно. Значи тук трябва да сложим тук. И сега ще Ще се ревала, но еба си. Само как го удари, Беше вече ще става. А, не, това е Джастин Бибър и тук виждате. И само 3 лайка ще ми даде. 3 лайка, виждате. И сега ще трябва да вкараме козата. Гледате ли сега? Стана гачи, Джастин Бибър. Гледате сега отдолу на това. Гледайте. 100 повече лайка. 100 милиона. Това, сменяме ги. Само както се удряше, да. Значи... И сега ще видите, ей, това е супер якото. Никой не искам да говори, защото и сега ще ги покажа на хората. Супол в чинета! И то ми благодари, че сложих супол в чинета. Сега гледайте, това тук е вече шок. Сега това натискаме, ей тая, и гледайте сега. Ей, то се смея. И сега виждате, трябва да се очите. Стана на уйно. Сега тук е кървата Мери. И ще разбием монитора. Гледате ли? Само както го разби. Как ще го разбием? Това беше. Много готина игра. Ей, тук една взема пръчката. Колко много пъти се филм. Оттегли. Бе, колко кути? Вай, брат. Много кутия, бра. Какво искат? Уейно. Трофейс. Сега гледайте. Това е любимото ми. Пак гъмнем това. И обратно. Гледате ли сега? Сега смени го надолу. Ето ги, ей там си тръгват. Смешно, да. Всеки знае, че смешно, бра. Само как се вижда. Само как се чува. И имаме пети гост, който е Марти. Може да дойдеш. И ей сега виждате. Само как се стане начина. Сега моля те, сега ще стига. Сега го гледам. Една, още една. Няма трета. Той ме пари. Хайде, мърквайте, защото искам да покажа. И след малко... О, съм сърджит. Не, ти мърквай. Няма го. Тихте. И го минахме супер. Оха, това е трудно. Ей, това не е трудно. Не.
Чули се, какво ли съм? Добре, Румен е много нормален. Сега му пускаме и то се дави. Гъти да се получи. Аз ще се стигна отново. Значи, тук котката. Това ужасно било. Ама след малко ще видите. И сега заради коци трябва да го правим отново. Коци изчезва. Те искаме коци. Абе, кой те иска? И ги осъщихме те вълците. Трябва да съберем 250. Дай да играем това. Ти да не я превъртя. Не. Аз не превъртам. Играй в съвсем. Абе, та пак. Баш много е бърз, аз съм почивах. Много е тоци. Смазвам го. Само 6, дайме още. Ами Кръско, ние май трябва да ходим на обед. Май, ние сме първи. Ние сме в училище, хора. Да, те знаят как предишните клипове на Майнкрафт. Казах вече сме в училище. Понякога Кръшко снима и учава. Повечето байче сега ги правим. Може да си устата? Да. Къде ще е снима? Вау! Кръшко веднага сваща. Криско, аз добрия без всички игри. Тишка. Не е номер. Това е Да, ще кажа го това. Мен не е номер. Мен не е номер. Когато дам в тези диаманти. Добре, това е машина. Колко пъти трябва да се Пръска. Да, това ми е любимка на мен. Диаманти, автопарти. Не, сигурно ти това. Сега взяхме злато. И го трола. Знаех си, че е тук. Тролката не трябва да откривам, защото е досаден. Трябва да се открива трола. Ти трябва да го откриваш. Сега виждате, намерихме лапис. Не е тролата, да свежи. Аз съм ги лайкнал всичките по супер много пъти на Майнкрафт. Го тъпят трола. Да знаете, Рума Гладжев е много... О, още малко хора! Почти ще играем сега. Да знаете, Рума Гладжев е най-досаден. Готово! И хора, да знаете, че аз вече си изтеглих Майнкрафт и може понякога с Кръско така да снимаме един клип заедно. И аз и Бъб. Ние с Криско ще... Ти нямаш Бъб. Стига сте се надвиквали. Моля ви се. Ето 30. Това е много яко. Моя гъс. Ето как ги Завесте. Продължите ми задължение водата. Продължите ми. Не. Да. И... Вау, планета. О, това е яко. Тръпни кофата. Не е тази кофа. Криско, бачка как? Не е така. Не е така. Колко защо ми е така?